И здравейте хора, вие сте с Zentarix. Днес ще играем Critical Strike. Той е като CSGO, само че мобилна версия. Днес ще поиграем малко на тази игра. Ще направим няколко победи или загуби, кой знае. Аз направих няколко игри, то 2 игри направих и минах туториала, защото то не е интересно на камера да се минава туториала. И да, аз го минах туториала, направих една-две игри, за да разбера как се играе горе-долу. И да. И да, някакви неща. Почти събрах за този скин. О, имам вече нов скин. Чакайте, имам още едно. Имам още една карта, хора. Което... Не карта ми... чест. Отворих 2 честа, които нищо не направиха. И хора, да се впускаме в игра. Това може да стане също като поредицата на Майнкрафт. Да бъде като плейлист в канала. Да, мога да продължа. Ако разбира се ви хареса. Аз много обичам да игра с пистолетчето. Затова да изберем него. И да се впуснем в игра. Аз не съм много добър на тази игра. От тези 2 игри, които направих, беше една победа, една загуба. Затова не ви обещавам всичко. На тези минах в гръб. Тук ги изкъртих, защото минах в гръб. Олеле, олеле, олеле. Този ме изненада. Така, да намерим жертвите ни. Тук няма нищо. Хора, ако не говоря много в този клип, това е защото съм се концентрирал в играта. Буквално се върнах там, откъдето тръгнах. Халеле! Ох, боже! Тук има ли някой? Да. На един му засекох хедшот в главата. Което не е много трудно с този пистолет. Още един хедшот. Не знам, в тази игра съм изненадващо добър, но може в другата да не съм. То това е голяма част от късмет, защото буквално пак стигнах до тук. Сега на този ще го издебна в гръб. Показва ми... Мисля, че това червените точки са хората, които трябва да убиваме. Да се водя по другите, защото... Ето хора, почти... Той остава още 1 минута, но май трябва да направим... Да, трябва да направим 30 кила, който първо достигне 30.
кила. Той печели. Зато му набих хедшот. Още един кил, хора, и печелим. Ако спечелим първата игра, това ще е... Добре. Хора, спечелихме с мой кил. Това е голям късмет. То може би защото все още играем с нубове. То не че аз съм голямото про, ама мисля, че това не са истински хора. Аз направих най-много килове от всички, аз съм най-големия нуб, така поне мисля. Тук имаме нещо. Отваряме чест. Еми нищо, кой знае какво. Това беше от цялото отваряне. Тук имаме някакви неща. Имаме някакви мисии, които сме изпълнили. Тук имаме доста за отваряне, както виждате. То това няма да свърши никога. О, хора, аз съм много тъп, аз правя само ето така и нищо не взимам. Ето. Готово. Пак не свети това. Ето защо. Тук имаме някакви неща. О, не, това не е за мен. Това не е за мен. Буквално аз съм 91 442 съм. Само с 36. Дори не знам как се наричат тези. Но както и да е. Да вземем Daily Reward, който е 10 000. Да си видим арсенала. Искам да си отида, да отида. О! Сега не знам какво натиснах. Аз започнах да си пробвам пистолета. Дали какво правя? Бия само хедшоти. Дали бия само хедшоти. Хора, колко хедшота направиш? Хора, пробвахме... Този пистолет е доста добър. С това мисля да си го взема, ако мога. Не мога. Тези много ме кефят. Карамбит. Не, това няма да стане. Да си играем с това, което в момента имаме. Да почнем. Това този мап за пръв път го виждам. И за пръв път го чувам. Да. Любимото ми нещо. Взимаме го и тръгваме. Отиваме да ги трепим на всички. Този мап си го спомням от CS 1.6. Да. Това ми беше любимия мап. Да, хора. Това ме връща много назад в детството.
Ох. Да, хора. Това беше... За сега направихме дабл кил. Охо. Направихме... Направих няколко кила. Не ги броя. Тоест не мога да ги броя. Защото са твърде много. Те ми влизат в гръб. О, хора, тук стана меле. За сега не изпитвам никакви затруднения. Даже ми е супер лесно. Леле на този какъв хедшот му набих. Аз съм изненадващо добър, наистина. Но все още имам една загубена игра. О. Не, нямам патрони, нямам амуниции. Почти ме убиха ме. Трябва да се вземат. Бягай. О, хора, за малко щях да умра. Това беше на 8:30. Ще го направя аз последния кил. Ако направя аз последния кил, трябва да се абонирате. Ето, аз направих последния кил. Аз ви казах, трябва да се абонирате. Вече съм бронз нещо. Не съм. Не знам, но тази игра на мен много ми хареса. Ако ви харесва и на вас, може да я продължим. Направих 22 кила, това за сега ми е мой личен рекорд. Аз се чувствам много добър на тази игра. Тук имам още парички. Какво пак имаме в тези мисии? Не, мерси. Кое е това? Не, мерси. Не ми трябва. Това вече видяхме, че се заплаща, ако не. Ето това отдолу е безплатното. Имаме още една. Така. Нищо специално. Като цяло, не е кой знае какво. То даже не е нищо. Да започнем още една игра. Апгрейд. Апгрейднахме си пушкалото, което дори не използвам. Аз използвам пищака. Тази игра ще я направя само с нож. Ще направя 20 кила с нож. Добре, да изхвърлих се малко. Ще направя колкото мога кила с нож. Без да умра. Заявявам. Това е пак нов мап. Миналия мап, смисъл, виждал съм го преди, като малък имах компютър. То смисъл не е кой знае какъв компютър. На него имах CS 1.6 и... това е друга тема на разговор. Добре. Обещахме си с нож. Тръгвам.
И този мап ми е познат. Направиха си с това, не се брои за кил. Леле, и този му направих. Имам 2 кила с нож. Това беше много добър кил. Хайде бе! Убий го! Вече пак сме на макс кръв. Аз имам 4 кила с нож, което не е зле. Този беше мъртъв. Ето, този ми изкара ангелите. Уби го е! Но този го убиха изненадващо. Той се появи и си тръгна. Каза ми здрасти, аз му казах, че този може да ме... Хора! Умрях, защото може би бяха двама. И... Но ще си продължа да играя с нож. Повече от това няма да умра. Научих си грешката. Бяха двама. Това беше мой кил, мисля, че... Стана много тихо, хора. И... Аре бе! 10 кила. Ето хора на тези. Не, те избягаха. Аре бе! Умри бе! Псе! Пак направих асист. Да не се качва. Лагай. Ето го. Ето го този, който ми трябва. Изненада. Пак направих аз последния кил. Сега да видим колко кила съм направил само с нож. Така, това не ме интересува. Така. Колко кила съм направил? Добре ден. Но това се... И пак съм направил най-много килове от целия ми отбор. 16 кила само с нож. Аз очаквах поне 20 ден. Но все пак умрях един път. И това е приемливо. И хора, мисля... След тази игра да е последната. Аз мога да влезна в колан. Хора, вече съм в колан. БГ. България. То е съкратено. Но има и цялото име България. Мисля, че аз заслужавам да съм в този клан. Но...
все пак да не се изхвърлям, защото има хора, които няма да може да ми направи и едно демидж, и те ще могат да ме довършат с един... В смисъл, на един опит самим. Затова да не се изхвърлям много още в първия епизод на тази игра. Итали. О, хора, тази карта я знам перфектно. Тази е една от картите, която знам наизуст. Аз много рядко да знам някоя карта, така да знам къде е спауна на тези, на отсрещния отбор. Къде се спаунват най-често, трябва да си купя. Взимам си пистолетчето и атакуваме. Не, това не е този мап, за който си мислех. Видели на този какъв хедшот му набих. Сега ако ми скочи някой, ще се насера. Само да не ми изкача никой. Този го целих 100 пъти, не мога да го убия. Трябва ми... Цак. Трябваше да се боцна. На този му казахме лека нощ. И на тези казахме лека нощ. И на тези им казахме лека нощ. Опа. Аз претендирах, че знам тази карта, но така се случи, че аз си мислех за картата, но не точно за тази, защото имаше още една подобна карта на тази, за която се сетих. Не, скачай. Ето на този. Добре. Той сам дойде, той сам си го поиска. Аз така разбирам. Ако си го поискаш сам, си го получаваш. Ей! Този ми изкара ангелите. На този аз му изкарах ангелите. Двама наведнъж. Тук няма улица. Ти в груп ли искаш да ми влезеш, бе? Лягай да спиш. Лелелелей. Най-мраза, когато ми изкачат така и ги правя на сол и пер. 1 кил остава. Ще го направя аз този кил. Добре, не го направих аз. Но мисля, че имам над 20 кила. Претендирам, че имам над 20 кила. Тази игра да видим. Точно така, хора, имам 22 кила в тази игра. Което изобщо не е малко. Но не си минах рекорда. Защото моят си беше 22 кила и пак се направи 22 кила. Донейт.
И хора, мисля това да е от днешния клип. Ако ви хареса този клип, може да се абонирате, да лайкнете и имате от Zentarix. Чао!